Добро утро на всички. Тук сме с Ивака, днеска ние ще пазаруваме, както ви казах, обаче няма пазаруваме от супермаркета тук. Ще ходим до много по-яко място и ще използваме тези неща, за да стигнем от там, така че enjoy. О, брат, тия набират доста, бе. Ти викаш, че са някакви жалки, брат. Само, че има един проблем с пирачката ми е със свободната ръка, с която в момента държа камерата, хора. Отиваме към Lidl. Брат, ако се претрепам, вие ще сте виновни, защото го правя, за да ви е супер айляшкото. Скивайте какво се случва, брат. Добре, в Lidl сме и ще купуваме някакви неща сега. Ще правим бургери и хот-дог. Бога е топич, ме видява в Lidl тук що. Между другото, знаеш къде има такова? Какво търсиш, Ива? Кайма, знаеш. Кайма. Там има кайма. Добре. Ивак, там няма кайма. Сега ще взема. Всичко е това взехме, хора. Ще ви покажем после какво ще правим. Опа, чакай. Вижте сега какво сме напазарували, същите пари, с които момичета пазаруха. Така, супер много отпени сиренца. Много кренвиши, както виждате. Знам, че са кенсър, обаче са супер много. Тия същото пени сирена ги взехме. Тук взехме кайма за кюфтета. Това не е наше, не сме го взимали ние. 3 шоколада взехме. Вафли. 3 такива огромни. Лютеница взехме. 2 такива. Бурканчета. Барбекю сос взехме. Качих влога преди малко. Хапнахме, пинахме и сега отиваме малко долу да поснимаме в басейна някакви готини работи, докато момичета отново сутрин ще вземат някакви парцалки, брато. Според тебе, какво ще вземат момичета? Сигурно пак ще си купат обички, хърлика. Някакви женски глупости, брато. Аре, друго. Аре, отиваме долу и почваме да правим салта и глупости. Не знам дали ще правим въобще салта, да има сета. Има ли ключове? Да, няма. Ево от. Брат, много си плажен така. Направо лошо ми става, като се замисля, че до вечера ще ходим в Оксиджен. Погледнете този скакалец. Може би не ви изглежда толкова голям, колкото реално е. Това е огромно. Значи този скакалец е голям, колкото... Защо идва на тука, бе, хора? Колкото какво е голям, бе, брато? Колкото ябълка е голям. Да, дълъг е колкото... Бата, наистина огромен този скакалец. Защо идва на тука, това не разбирам. Идва на тука, за да го снимам по-отблизо. Бат, това може да ни изяде, бе, човек, това е огромно. Риба с крака, бе, брат. Бате, бас бая голяма... Бас бая голяма. Значи колкото пръста ми е това нещо, в смисъл не ми гледайте на ръчението. Буквално колкото пръста ми това нещо. Бат, виж колко си доближи копаленцето, е. Яде нещо и чисти си ръчичките. Увеличи го, за да се вижда колко е голямо, да. Бате, зумвам го просто, за да го видите отблизо колко е голямо. Защо идва тука? Виж го, погледни го колко е близко до нас, бе, брат. Оле-ле, се качи на стъклото, бе, брат. Мърдете се, момиче, защото знам как ще реагирате, моля ви. Това ще е брутално. Тихо сега. Бата, наистина е гигантско. Пръста, служи пръст. Не служи си ръката. Вижте им ръцете. Вижте ръцете на момичетата в сравнение с... Брат, видяхте колко е голямо сравнение с ръката й. Вижте. Аре да му бутаме вратата. Не. Добре, няма да отваряме. Ако влезе, аз ще се насереш и жезвото. Браво, Ивака го разкара. Ивака го разкара с една снимка, брат. Я. Гнус, брат. Гнус, брат. Вижда му се всичко. Ще го сложиме в клип, ще трябва го. Ти пък гъл станеш. Мислех, че е гъл мъж и затова ме кара да вляза. Не бъде. Той Вака е казал не поглеждай надясно. Да, защо да поглежда надясно, просто да влезе съвсем спокойно. Защото знаеш какво ще става. Някакво приятели, викайте
Знае, че ще се развика и ще скочи. Не, аз си знаеш, че се развикате. Аз повече виках на това как вие викате. Да. И сега в коментарите паузирайте на 5-та минута. Ако обичате. Време е за вечеря, преди да излезем на дискотечка и ще направя от моите бургери с айсберг, домати, барбекю сос, кюфтенца ще ги спека, пено сирене, смисъл знаете каква е работата. Ние ще направя също, обаче без месо. И после отиваме да се разбиваме на слънчака. В Оксиджен. Това е Веном, да, докторе. Ужасно снимаш. Това е Любомирка Мерсибет. И това е Ани Садорани. Здравейте, аз съм жената на Веном, да, доктор. И така, да, повече няма да снимам. Чакай сега. Сега ще сложим водичката в чинията и Вайло ще ги измие. Вижте циците на Веном. 1.26. Филмарки. Какво стана, бе, брато? Пак същия урок на това. Какво? Затвори вратата, брато. Споко, бе, споко. What the fuck? Бате, пак с какалеца. Пак с какалеца, брато. Пак с какалеца, брато. Леле беше ужасно. Да, доста добър пулс. Брат, това го снимах между другото. Хора, това го снимах, не мога повярвам. Бате, what the fuck се случи тук що? Как ще е вътре, бе, брат? Как ще е вътре? Как ще е вътре, бе, брато? О, брато, не. Вътре не ме вака, баш. Той си прави тъшак, Какво се филмираха, че с какалеца? Добре, аре стига вече. Стига сме кръскали. Спокойно. Не се притеснявайте. Може би по този шум се досещате, че вече не сме в Несевър, а сме в Исланд. Чака, motherfucker! I could show you how to defeat them now. Може би се чуете, що е светло в момента, ами все още сме в слънчака. Взех си ранче малко за рефрешване. В момента е 5:40 сутринта, нещо сорта, още не сме спали. И затова в момента гледате това все още в същия влог. Отиваме да се прибираме вкъщи, да спиме и най-вероятно като се събуда към 2-3 след обяд ще е обработвам това видео, така че надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, бате, не знам. Дано да ви е харесало, защото иначе ще бъде много тъпо. Чао!